растението да не мърда изобщо. Да, вътре ли остава? Много се плашат колеги, като ме видят, че това може би е един от най-безопасните начини, ако съм аз си знам растението, защото аз съм ги правил. Ако вие те ми го направите, ми го димите направо, ще да се стрелят. Всичко се стои както си трябва. Това е вързано, то се е расло, тук няма проблеми. Това нещо, както казваше Валтер в Белград, един колега там носи едно растение, насъдил в един съд и той само стои и почвам го пипа и то веднага се махне, той какво прави. Какво е това? Какво е това? Така не трябва да бъде в никакъв случай. Така растенията умират. Те умират. Трябва да са стабилни. Дори в саксиите, нашите растения, в саксиите като го сложим, ние трябва да го оттъпчим, така че да не мърда стеблото. Трябва да е стационарно. Можем да запитам пак нещо. Защо трябва да е в плитък, да не е по-дълбоко? Защото бонсая е дърво под нос. Плитък съд. Тогава илюзията не наблягаш на съда, защото на тези растения, ето както е саксията, съда е водещ случая. Нали, то е само за отглеждане. Докато тук съда трябва да прави продължението на това. Той не трябва да е агресивен, не трябва да се вижда. Трябва просто да се естествено, че го гледате в дървото в природата. Сега, когато има такива случаи, нали, и нямате дупки за стабилизация, защото често се случва, производителите някой път ги правят, но те остават и ти не можеш да ги пробиш. Има и други начини да се направят, да се стабилизира растението. Общо взето най-лесният е този. Ето, взимаме си телчето, развиваме си тук един по-дебел тел и си правим същото нещо през дупката двойно, но внимаваме за това случая. Ние, понеже го измихме целия, няма да има кой знае какво да хващаме. Много е сложна тази билет. И слагаме си го тук, разбира се, долу не трябва да се вижда, затова са тези клещи. Те са специално за бонсаи и за тела на бонсаите, защото ние казваме армиране, а после има и деармиране операция и тогава те са тъпи. Да се опре в клончето, да не удариш клончето, затова са така направени тези клещи. Ето го къде, навънка няма да мръдне изобщо. Пак ще го направим, сега ще го направим, въпреки че случай е излишно. Сега ще вземем малко. Ето е кадама, друг размер е кадама. О, кажи официално. Официално бър. В случая на дълбоките даже не е необходимо да те дълбоки, затова няма да отвори дълбоките. Лошото е, че тази кадама е отсипната.